Госпожо, бихте ли се представили? Да, казвам се Пенка Велкова Димитрова. От град Плевен съм и преди години идвах при вас. Водихте момиченцето? Да, водих моята голяма дъщеря при вас. Е, да, тя вече е голяма дъщеря. Коя година беше това? Долу горе. 86-та да е била. Да, 86-та. Каква диагноза открихме на момиченцето тук? Ами, диагнозата, която вие ми бяхте открили, беше бронхопневмония, прекарано в много ранна детска възраст, на 2 годинки. И прекарана на крак, да, тази бронхопневмония, от която после се засяга щитовидната жлеза и оттам растежа на детето. Беше намалял растеж? Да, значително. Докато детето растеше с по 2 см, с по 3 см до 2 годишната си възраст, после рязко започна да не расте. Да. И то упорито не растеше с години. Вече тръгнахме по доктори, насам натам. Но не можеха да се открият от какво беше той нещо, за дете не расте детето. Всички изследвания бяха много точни. Казваха, нищо му няма, нищо му няма, докато най-накрая дойдох при вас. Така. Изписахте ми тук едни билки. Значи диагнозата първи аз съм я установих. Да, вие първи я установихте. Изписаха тук едни билки, пихме ги. И след време пак реших да хода по доктори и отиваме вече към София. Да. Детска ендокринологична клиника. Там започват да правят наново изследвания. Потвърдиха вашата диагноза. Казаха наистина, че като направиха всички изследвания, че този забавен растеж е било от щитовидната и бронхопневмонията. Бронхопневмонията и после засяга щитовидната жлеза, да, на детето. Имаше специален семинар в Скопие. Много добре си спомням, че доцентката и лекарката тук от Плевен, Чайка Петрова, сега може би е доцент вече, заминаха за този семинар и поставиха специално случая на Ралица на семинара. Тогава от всички краища на... Да, да, точно така. Не само на България, и на други страни докторите, които бяха дошли, стигнаха до същото заключение, че диагнозата, която... диагнозата е била още в ранна детска възраст, когато детето е проповедувало бронхопневмония на крак и оттам се засяга щитовидната жлеза. Сега, аз му дадох билки на детето. То беше се излекувало вече, беше започнало един напредък, нали, на растеж така. Лекичък, но имаше напредък. Нали, аз се притеснявах, все пак тя е и жена. Нали, момиче, което утре жена ще, да, ще стане, трябва всичко да е в ред. Разбира се. Лекарите ме убедиха, че няма да имам проблеми с тези неща. Единствените лекарства, които ми изписаха, това беше за паметта на детето, защото казах, че има смущение в паметта. А растежа, нали се оправи? А растежа се оправи значително. И сега Ралица е... Смяташ ли, че билките са помогнали? Да, определено. Тя тогава, когато ги пиеше, се изпотяваше по няколко пъти, нали, на денонощието, обаче... Тръгна растежа. Тръгна, да. Много ти благодаря. И аз ви благодаря, доктор Александров. Да. Не знам, ако не бяхте вие... Може би той дете и до ден днешен да, да, можело не се е да оправил, остане със сръста, защото той е скрита болка, това и не се знае. Не може винаги да се открие. Да, не се ли помогне на време, то може да остане с този нисък ръст. Да, да. Просто за детето ми бяхте едно спасение. И за него, и за мен. То беше с намалено самочувствие. Естествено, когато човек има недостатък, то самочувствието пада.
Аз също се притеснявах, че няма да е като другите си съученички. Да, но сега не е така. Не е така, сега дори е височка така. Да. Не много, но за годините си е добре. Да. Благодаря ти много.